Точно спотыкнуло, а? Вече стана профи. След 10-то преминаване, оп, без малко, без малко. Не ти искаш да намокриш маратонски май. И яка човка във водата. Можеш да го направиш. Аре, можеш да пуска другата камера. Тапите не държат. Не държат, нали? Не. На мокри кърца? Да, малко. Не, някой ще го прави, че наистина да... Майстор, майстор, профи, гледай. Гледай, баланс. Баланс е чудо. Баланс е чудо. Драги зрители, само сега, само за вас. Това е вятър. Ааа, жесток е, гледай, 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 гледай. Какво нещо, какво чудо. Невероятен. Измих се колелото. Беше преди малко леко калничко.